Покажи сега какви магари можеш да правиш. Не, тати легнала, не е хубаво да се чете. Ако искаш седни да си почетеш малко. Ученолюбиво, бе. Ученолюбиво. Така. Да направим още някой мемунджулък. Покажи тази как отгръщаш страниците. Отгърни страницата, отгърни я. Стига се лови за етикетите. Ето, така, кажи, аз мога да чета книжката. Ето я. Да. Да, папагалите, това са папагали.